Здравейте, аз съм Шарол Хекс и добре дошли в следващият епизод на Garry's Mod Pedover. What? Кво стана с мен бе? Защо съм? Пухкав? Защо съм мечка? Помощ! Шагичка! Оле-ле, майко! За първи път, когато аз играя, да има три педота! Такова нещо досега не се беше случвало на клип и като цяло не ми се беше случвало. Днес ще бъде доста интересно и доста страшничко. Трябва да си разчекна очите на 3. Това ще бъде малко сложно. Тази карта изглежда лесничка, но когато мечките са 3, ситуацията става наистина доста по-различна от обикновената. Естествено, едно педо няма да представлява никакъв проблем за мен на тази карта. Две перота също може би няма да бъдат проблем. Обаче три... Тук вече третото може да излезе от всякъде. Ето сега, например, той идва от сам. Добре, отказа се. Аз обаче ще тръгна натам. О-о, много хубаво тръгнах. Няма що. Каква грешка само. Надявам се да не бъде фатална. Нека видим обаче. Качвам се тук. Таунфъм, малко спокойствие. Shadowback Gaming даде 1000 точки. Лов за теб, мен. Чакай само с тази любов да не умра. Скачам насам. Ех, няма що. Не взех скока. Тъй, едното педо от там. Поставя, само падам. Чакайте, да бягам. Ей, малчо, какво е станало с теб, бе? Ти си умрял. Помислих, че нещо главата ти е бъгнала. Добре, този тръгна след мен. Няма да му седам, спокойно. Хоп. Ей, здрасти, малчо. Педи, и ти ли идваш насам? Добре, тръгна по този тук. Има 4 момичета във водата, които лежат мъртви. Така като ги гледам, някой ще си помисли по-скоро, че няма мечка, а някаква ужасяваща акула. Охо, ето я! Наистина има акула. Чакайте, искам да ви го покажа. Това, как попаднах, бе! Наистина като една зловеща акула изглеждаше мечката, която плуваше до преди мъничко. Там има педо. Тук някой плува. Чакайте, това не е ли педото? Я да видим. Къде? А не, някакво момиче е било. Това е първият рунд, който оцелях, когато е имало 3 педота. Постижение. Ами, за жалост, не съм педо отново, а този път станаха 2. Не знам защо, но така ще бъде доста по-лесничко. Защо педото е синьо? Помислих го за човек и си перкам към него, ама изобщо не ми прави впечатление, че ще умра. Предполагам е на някакви много тежки боровинки, понеже знаете, че мечките ядат боровинки и така като гледам, много жестоко се е надрусал. Yes! Holy moly! Погледнете! Аз и ShadowBG сме педота. Две шадълчета ще ви изнасилят. Тъй, имаме АФК. Ела тук, ела тук. Няма да избягаш. Няма да избягаш. Ела, мое си. Айде, така. 1-0 за мен. Този падна. Ей, пращо, ела тук. Абе, защо си фар? Ще взема да те сложа на колата да светиш, а? Добра идея. Няма да избягаш, нали знаеш? Дори не се опитвай да ми затвараш. И този другия ме видя и започва да бяга. Стамината ще ви свърши! Така, този умря. Вече двама съм убил. Този се потопива водата. Охо! Охо! Ще плуваме ли? Добре, мили мой. Тук обаче няма как да ме прескочите, нали знаете? Настигам те! Айде бе! Добре, вече съм в теб. Умря ли? Дап. Така, пречупих му кръста на този. Колко убийства направих? 3. Чакайте, че се обърках за другият. Тъй. Онова момиченце е там. Тук има ли някой? Уху! Хелло! Панда гърл. Този падна отгоре, явно другото педо е там. Сега. Ех, да му се не види. Не сполучих със скокът. Картата е наистина голяма, така че... Охо! Басенче ли, а? Еми, съжалявам, ама тук с почивката. Горе-долу, добре се справям за момента. Картата, както казах, наистина голяма.
Там не си заслужава да отивам, защото доста време ще изгубя. Другото педо е там. Ми те повечето като гледам са горе. Качи се бе! Аре бе, дебело мечко! А, дебел задник такъв. О, някой падна. Оп, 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 оп. Ей, момиче, ела тук. Мале, как летиш? Колко сами не имам? Добре, имам. Няма да избягаш. Колкото и да се опитваш. Ще те преследвам до края на живота ти, момиче! Ху. Абе, защо си прозрачен, бе? Или някакъв такъв... Яс не знам. Ааа, прецакаме! Гледам, че тук има някакъв плуващ знак. Хм, добре. Хубаво ще поплуваме заедно. Хопаланга. Пингвин Максим. Вау, какво име само. Ами, убил съм само 7 човека, но няма да имам много време, така че едва ли ще успея да убия още много. Може би ето той, момиченце. Хопаля, готово. Някой друг тук да се крие, понеже картата е наистина доста голяма и не мога да се кача на абсолютно всички места. Или дори да се качат, те просто ще скочат. И да, ооо! Това момиченце само кацна при мен. Супер, имам 15 секунди за да те настигна. Не ми завивай, бе. Оп, оп. Айде! Ах, прецакаме. Не, 7. Ще те пресрещна ли? Ще те пресрещна ли? Ела тук е любов. Ела. Ааа, тук е запушено. Темит. 3, 2, 1. Ау, изплъзна се. Хората, тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И вече гледахте. Бай, бай!